да пътуваш в разгара на пандемията и то до Шанхай. Следва разказа на една българка, която живее и работи точно там. Ние, след като в България обявиха извънредно положение, Елена Буршукова е трябвало да се прибере спешно в Китай, за да се върне отново на работа. Полетът обаче бил истински кошмар. Вероника Димитрова разказва тази история. Близо 4 месеца след като заразата тръгна от Китай, в Шанхай животът отново тече почти по-старому. Отворено е всичко – магазини, ресторанти, кина, фитнес зали. Хората са се върнали на работа. Ето виждате в супермаркета е доста пренаселено, но пак всички са с маски. Това е един ресторант с западна храна. Може да видите, че е пълен вече вътре. Придвижването в Шанхай обаче става само срещу специален QR код. Искат го навсякъде. При сканирането се вижда дали си здрав, пътувал ли си някъде и дали си поставен под карантина. Всичко това разказва българката Елена Буршукова, която живее и работи в Китай. Паспорт, откъде си, кога си влязъл в страната, преди това къде си бил, откъде си минал, какво ти е в момента здравословното състояние. В момента в страната няма място, където ако тръгнеш да ходиш, няма да ти го поискат. И навсякъде, и ресторанти, и така нататък, дори и фитнесите са отворени, кината, влизаш с този код и ти го искат на вратата. Това е супермаркета под сградата, в която живея. И това са QR кодовете на служителите. Дори аз мога да проверя тези хора, които ме обслужват вътре в момента, здрави ли са или не. Елена получава такъв код на летището в Шанхай, след като се прибира от България. Лети през Франкфурт. Казва, че това е най-кошмарният полет в живота й. Тръгва малко след като в България обявяват извънредно положение. Мериха ни температурите от качването до слизането за 12 часа полет от Франкфурт до Шанхай 7 пъти. На всеки индивидуално. През 20 минутки имаше поне обращение от пилота към всички пътници, нали, да не си свалят маските по време на полет. Стюардите бяха, не знам, по-скоро като обучен медицински екип, облечени от долу до горе. Имаха едни пръскалки такива с накрайници, от време на време минаваха в самолета и пръскаха. 12 часа полет без храна и без да свали маската и скиорските си очила. Храна обявиха, че няма да дават. Аз бях попитала доктор тук в Китай как да все пак ще ми се припие вода за тези 12 часа. Той казва, дигаш отдолу много бързо, отпиваш и сваляш пак маската и издишваш вътре в маската, нали, реално. И така пи вода. Нямахме право никой да си сменя седалката, защото изрично попълвахме декларации. Защото ако вероятно някой, примерно, се разболее и дори в срок от 14 дена, в който кацнеш, те ще знаят до кой си седял и всички хора пред него и зад него ще бъдат вкарани под карантина в болница, нали? Защото ти си бил около тоя болен. За щастие, по време на полета никой в самолета не развива симптоми на COVID. На летището в Шанхай проверките продължили с часове. И минаваш през една комисия. Значи системата е такава, че всички страни в момента са квалифицирани с цветове. Има зелен, жълт и червен код. И спрямо от това, откъде идваш и къде си бил предишните 14 дни, и откъде си се трансферирал, те ти определят, нали, кой код си и ти го залепват на паспорта, едно кръгче. Тъй като се трансферираш, дори там, смисъл, не идваш от Германия, обаче Германия вече е в жълтия код. И ме ми сложиха жълто. Ако идваш от вече много рискови страни, като Иран, Италия и така нататък, ти слага директно червен код, което значи, че отиваш в болница под наблюдение под карантина 14 дни. Имало и специално направени коридори за всеки регион в Шанхай. Примерно ти си от Младост, ти си от Люлин и така нататък. Всички отиваш си към твоя регион. Няма никакъв шанс някой да излезе от там
е така просто, както преди, нали, излизаш и си хващаш такси. Няма го това нещо. Ти минаваш през тези коридори. Просто няма как да се изплъзне някой, който има симптоми или въобще някой да мине така между капките да излезе от летището. Няма такъв вариант. Проверява се и дали има основателна причина да влизаш в Шанхай. Къде живееш, къде работиш и дали фирмата ти е възобновила дейността си. След това на всички пътници се прави тест за COVID. И докато чакаш резултата, стоиш затворен в хотелска стая. Дадаха ни един лист с инструкции. Какво да правим през тези 12 часа, пишеше, че ще седим в хотела, докато бъдем повикани. Нямаме право да напускаме стаите по никаква причина. Храната я оставят долу пред хотела и после влиза, взима я специализирано лице. И на всеки пред вратата имаше маса. Оставят я, чукат на вратата и той я първо бяга. И чак тогава ти можеш да отвориш вратата, да си я вземеш, защото не трябва да има, нали, пряк контакт. Да, имаше специални таблетки, предполагам, че беше хлор. Пишеше след всяко ходене до туалетната да ги слагаш в, нали, в туалетната чиния. Тестът за COVID на Елена бил отрицателен. Последвала 14-дневна карантина и ежедневни проверки, някой път от комисия по 5 човека. Тук имаме местен чат, който го ползваме. Сложиха ме в една група. Пак с още 3-4 деца под карантина. Има доктор в групата, има и някой от полицията, предполагам. Монтираха ми на вратата бяло устройство, е така толкова голямо, на касата на вратата и на вратата, което прави контакт, нали? И си тръгнаха. Дадаха ми инструкциите и казаха по два пъти на ден да пращам в групата в 10 сутринта и в 3 след обяд колко ми е температурата, снимка на термометъра. Нямам право въобще да излизам, дори да си подам крака, дето се казва, от вратата. Тая машинка реално е да засича дали някой влиза или излиза от апартамента. Можела да отваря вратата само когато й доставят храна. И то след като е уведомила предварително доктора в групата. Днес Елена вече не е под карантина, но съветва. Да, тя яо хао хао дай дзай джали чумър и яо джуи яо дай джа кол джао. Чунгурен, ин уэй ши тъбе рен джен да. Суои чунгур сен дзай джу ман ман джу хуй фу ла. Чи ши е бу ши ман ман хън квай. Което означава пазете се и си стойте вкъщи. Поздрави от Шанхай. За Здравей България, Вероника Димитрова.